вицепрезидент, господин Димитров, господин Арамт и професор Знаполски, разбира се. За всичко, което казахте за нашата книга, която, както се усещате, на мен ми е малко неловко да разказвам за нея, просто защото предполагам, че всички вие я имате. И така ще можете да се убедите дали си струва или не си струва. Това, което Мария не каза и което мисля, че не сме го казали в нито едно интервю, е, че най-дълго ни отне да измислиме заглавието на книгата. Мисля, че около 3 месеца спорихме, претегляхме, докато накрая се спряхме на това заглавие. Само две думи ще добавя каква ни беше мотивацията. Разбира се, едната мотивация беше, да го кажем така, изследователска страст. Тоест, че има ли документи, които трябва да бъдат изчетени, и разбира се, интереса да бъдеш един от първите, които се докосват до тези документи. Но вече след като довършихме книгата, ми попадна една статия, обсъждаше се друга книга, където се казваше, че всяка хубава книга в областта на хуманитаристиката поне се пише от възмущение. Дали книгата е хубава, не знам, но действително след това си давах сметка, че отдавах мотивациите ни е възмущението. Възмущение не за друго, ами защото една група от хора има правото, възможността да се представя с биография, която иска да се представи, която има удобна, да го кажа така. Разбира се, някои го правят по-изкусно, други не чак толкова изкусно, някои текиват повече, други не чак толкова. Но така или иначе, това беше един от мотивите, един от стремежите им да сверим биографията, която се представя на обществото, на хора, които са публични, с биографията, която е представена в техните кадрови дела, в техните професионални биографии. И другото, само да заключа, другата мотивация, която също е много важна, и това е чувството за принадлежност. Принадлежност към някаква общност. Тъй като четенето на тези документи е едно много самотно занимание, специално четенето на тези документи е едно много скучно занимание. Като бях в Българската народна армия, беше още тогава, имаше една приказка, службата е тежка, но затова пък продължителна. Четенето на тези документи беше нещо подобно, но точно в този, в тази скука, да го кажа така, мисля, че двамата с Мария сме се усещали съпричастни, принадлежащи към някаква общност, която всеки по свой начин, всеки в своята област, всеки спрямо това, което върши, се опитва нещо да направи за осмисленето на комунизма и за това хората да се представят с техните истински биографии. И точно за това не искам да благодаря на никой конкретно, а искам да благодаря на всички вас, тъй като в този смисъл имате съучастие към тази книга. Благодаря.